Една доста трудна тема, но пък позната на, на всички ни темата е любовта и естествено контекстът е литературата. Литература за 12-ти клас, всъщност, учебниците за 12-ти клас започват с, с този идеал. И така, тематичен кръг, любовта, говорихме за това, че дори когато нямаме втората част на диадата, тя е там. А, тоест, това е някаква смислова двойка и си спомням, че когато аз кандидатствах, няма да казвам кога беше това, а, темата беше любов и смърт. Диадата и двойката противоположности беше любов и смърт. Нормално, за какво сме свикнали да мислим? За любов и омраза. Силно да любя и мразя, както имаме при Ботев. Любов и омраза, на друго ниво, двойката може да бъде любов и безразличие. А, ако щете цветния живот а, и съветно сивия живот, това пак е ето любов и отсъствие на любов. А, смисъл и безсмислие също може да се свържат с а, любовта. А, ако щете любовта и безсмислието, защо? Защото ако нямаш любов всъщност всичко е безсмислено. На някакво ниво любовта може би така куминативно осмисля и ежедневието ти, но и целият ти живот практически за какво ти е всичко това ако, ако няма любов или ако нямаш а, това измерение измерението на любовта доста клиширано, предполагам, че са из, <съща> са били избълвани милиони и милиарди некачествени а, думи, текстове по, по темата а, вероятно на, на новите кандидата това ще им е така, сериозно изпитание, но пък а, не знам наивността и неинформираността най-вероятно помага. От друга страна, има ли нещо, особено в модерното ни общество, по което да има толкова много материал, колкото по любовта, във времето, в което живеем, колко книги, колко филми, колко музика? С това избухване на, на, на творческата сфера или на развлекателната индустрия, любовта практически <свят> е вече измерени на всички, включително на децата, които са далеч от, от годините на, на тази любов, особено мъжко-женския предвид. И така, любовта в смисъл на страстни взаимоотношения между двама. А, ето, отново ни се случва петък да говорим, петък да имаме беседа и. Така, има ли по-подходящ ден от петък за, за разговори за любов? А, несъмнено всеки от нас може да помисли какво за него е любовта а, и по какъв начин смята, че е из, изпитвал любов още от детството си. А, естествено, а, когато говорим за любов, несъмнено, а, родителската любов а, а, се намесва и веднага се сещаме за всеоттайната любов на на родителите ни, на техните родители, на правдителите, на някакво ниво. Най-вероятно ни е познато религиозно чувство, буквално религиозна всеотайност или както и да го наричаме, самоотрицание или себеотрицание, някаква жертвоготовност за действие. Ние познаваме всичко това чрез поведението на родителите си, вероятно тези от нас, които са станали родители, и сега слушат, познават това чувство. Когато забравяш за себе си, когато не мислиш какво всъщност правиш, защото за теб е естествено да дадеш всичко с което разполагаш, а не рядко и много повече, отколкото си допускал. Любовта сякаш ни дава ресурсност, която е отвъд нормалното. Любовта сама по себе си изглежда е трансцендентална трансцендентална. Тя прекрачва прагове, бариери, стени, променя границите, прави наистина кръговете на, на възможното много по-широки, отколкото някой от нас, нас някога е допускал. А, мислих си за религията. А, хората, които са духовни, които имат а, религиозни и духовни практики, те познават това чувство. По друг начин при тях това отношение с божественото Но ето, ние всички имаме възможността да го изпитаме като деца. Интересното е обаче, че сме получатели на тази любов. Нещо, което в религиозните, в духовните сфери и измерения всъщност е това е ролята и това е положението на божеството. Божеството има да получи или божественото има да получи такъв вид любов и това, което наричаме служене. Интересно, че по някаква причина. Децата са облагодетелствени някакси. Ние сме необикновено, със сигурност незаслужено привилегировали да изпитваме такъв тип чувства, да получаваме, да бъдем реципиенти на такъв тип чувства и да получаваме такъв тип служене. Сякаш нещо в живота кара носителите му или приносителите му да го почитат и да го обожават. Все едно живота обожава сам себе си в тези форми или измерения. Това е една от посоките, за които разбира се и за която а, хора, които не са навършили пълнолетие и нямат и религиозни опит, трудно могат да мислят, но със сигурност има част от така литературната традиция или съкровищницата на света, а, която е много, много а, така, важна по темата и днес си мислих за суфи съкровищницата, която неизменно винаги присъства, когато става въпрос за любов. А, традиция и езотеричната ислямска традиция всъщност са и близкоисточната традиция, както искаме да я наричаме, Персия, Османска империя. Без значение как точно ще определим локациите, да, това са, как да река, аз сега, не, Uh, две империи сами по себе си светове uh, на любовта. Естествено, когато става въпрос за висша любов, uh, за философска любов uh, и разбира се, ненадминати uh, образци uh, за любовна литература, любовна поезия и проза. Наистина, това е. Да, смисъл, не можеш да не мислиш за суфи и uh, това, което наричаме Бакти също, т.е. индийска литература. Uh, и естествено, литература на Близкия изток. Парси или фарси, както и да се нарича, uh, през арабски, през турски стига и до нас, естествено, през английските преводи, но uh, несъмнено, несъмнено е нещо, което да имаме предвид. Uh, когато става въпрос за любов, uh, всичко живо е свързано с любовта, несъмнено. Всички видове са свързани с uh, любовта, тя, тя е свързана с този да го наречем, а, природен аспект на, и на аза, и на индивида, и на групата, на нацията. А, окей, освен човечеството, всички животни, най-вероятно и растенията, нали? но навсякъде любовта присъства. А, при човеците това е плата, несъмнено, и животинския аспект. При а, религиозния човек, при духовния човек, а тази любов, между другото, е вредна. А, сякаш любовта на тялото е пречка пред любовта, която а, духа изпитва или душата изпитва. И а, тази дихотомия е а, интересна и в никакъв случай не е за пренебрегване. Естествено, най-вероятно повечето млади хора не са в а, дълбините на философията, но а, някъде там се отварят порти. Българските мислители, включително мислители на хартия и тези, които са увековечени в нашите национални съкровищници, те са имали понятие, несъмнено, и са имали контакт с тези световни съкровищници. Говорим, естествено, за съкровищата на средновековието, средновековен ислям, 10-11 век и, несъмнено, в хиндуистската литература говорим за хилядолетия. Всъщност, като говорим за любовна хилядолетия преди на алтера даже, като говорим за, за любовна литература, дори да ли в Библията има любовна литература, като говоря за цар Соломон, не случайно Ботев му леква прозвището Тиран Развратен, което е доста впечатляващо. За човек, който разбира се изучава Стария Завет, както с някой от вас го правим. Но да, тази тема, тази тема сама по себе си е мост, тази тема сама по себе си е а, инфраструктура и интерфейс а, за бъдещи открития. И а, несъмнено темата за любовта, особено философското и интерпретиране, а, това е нещо, което разгръща личността и ще разгръща личността. И несъмнено, освен на ниво на личността, а, душата сякаш а, работи и душата се ражда през любовта за нови аспекти на себе си. Uh, затова има така наречената религия на любовта или йога. На любовта несъмнено. Uh, християнството също е свързано с любовта. Естествено, това е друг вид любов. Uh, Когато мислим за Диади, не е лошо да се сетим за Ерос и Агапе. И отново това е любовта uh, между телата, нека да кажем, или на телесно ниво. Uh, и естествено другата любов, която е на ниво на, на душите. Пак казвам, хубаво е да го мислим и uh, Някъде там а, се отваря работа или пък възможности за пътешествие, ако вземем друга метафора. Видовете любов. А, когато а, говорим за българската литература и особено а, това, което е изпитен материал на кандидат-студентите, на учениците, а, имаме имена които са ограничителни условия, т.е. не можем да се разливаме безкрайно, както аз имам им скорността, лично, но Димчо Христоф Христо Фотев и Петя Добарва. Това е. Значи, а, несъмнено, любов има и в другите автори, а, но отново а, те са в другите тематични кръгове и ако човек вече така, е опознал а, другите произведения, може да разбере а, любовта така, доста по-обширно, а, аз лично а, не съм успял или не успях да почувствам в последните хе, години, 25 години близост а, с тези автори, тримата, които са посочени в изпитните листи, но пък предполагам, че за някои от вас а, нещата стоят по друг начин. А, делничното, делничното и обикновеното. А, Делнишното, ако щете, безсмисленото, механичното, автоматичното, градското, безчовечното, това противостои на любовта. Особено в Петия Добарова можем да го открием и като така, ярка експресия, Тоест а, чувстващия творец и твореца, който изпитва, макар и в нерелигиозно време, атеистично време, изпитва религиозни чувства към любовта. Аха, а, всичко, което отрича а, ежедневието, това е любовта. А, или в любовта всичко, което а, отрича обикновеното. А, ние сме се а, обезчовечили. А, това е тема, която е свързана отново с а, природата и града или естественото и изкуственото. Естествено, от 19 век поне а, можем да усетим тези посоки и коментарите. А, е, Понякога са имплицитни, т.е. не са изказани, друг път са експлицитни, ярко са посочени, в смисъл директно са посочени от авторите. Но естествено, в края на 20 век очевидно е, че това е засилено до ента степен. Сега ние, ако си, ако си говорим 2022 година. А, още повече. Любовта се е превърнала в нещо дигитално, любовта се е превърнала в нещо изкуствено, а, любовта това са някакви снимки, а, не знам, това е някаква автобиография на времето, предполагам си спомняте лексиконите, някои от вас, това бяха е тетрадки, в които пишат са ученици, а, и, и пък ти пишеш. Естествено, а, като ти дойде времето или ти дадат да попълваш лексикона. В момента целият свят се е препълнил с лексикони и, и, и не сме първи клас. нали, <съща> сякаш, сякаш лексикона стана постоянна част от нашето ежедневие. И естествено, малко поуморени вече, но <съща> този свят на, на любовния лексикон. <съща> Да, сам по, себе си, сам по себе си е нещо върху което да размишляваме. Нашия проблем до голяма степен е проблема на, на планетарния мегаполис. Особено в наши дни. Нали, мислим си за това, което ни е близко. Тоест, какво се случва? Целият свят се е И когато живееш на малко място, изборите ти са сведени до, до някакъв група, приемлива група. И ви припомням, ако е става въпрос за любов, несъмнено става въпрос за традиция, патриархална традиция. И а, ти не можеш просто да си решиш с кого да се събереш. Трябва да бъде одобрен изборът ти от а, твоите родители, прародители, от рода. Това естествено е свързано с, с ориенталската традиция, но. А, не само, разбира се, това е ведически принцип. В Турция и до сега класиката е тази, или и поне това са мои впечатления, и естествено те са минали през някакъв посредник, но да, а, в Близкия изток, в а, Западна Азия това все още е реда. В Източна Азия също а, азиатската култура е тази. А, родителите тази избират а, съпруга или съпругата. А, а не младия човек. Не, не. Това естествено за нас е по-скоро свързано с 19 век и естествено драмата на, на човека, който се опитва да се освободи от патриархалното. В Железния светилник, ето го. Всъщност, има го на два реда. В единия случай имаме историята на султана Истоян. Използвам първо Султана, защото все пак тя прави избора за стояна, не обратното, тя е активният принцип, но втория, втория пласт пък, ето това е темата за Катерина и Рафаил. И естествено, и в двата случая имаме леко нарушаване на закона. Да кажем, разтягане на границите на закона имаме при Султана, но пък тя какво си има? Има си само баба и войчо. Тя трябва да се погрижи за себе си и съответно трябва да намери решението за цялото си бъдеще. Този род, от който не е останало много, има да бъде укрепен по нов начин. И ето тя взима това отношение и прави своя избор. Обърнете внимание, тя избира външния. А, тоест, отново, освен патриархалното, където имаме патриархално и традиционно, имаме и касти. Значи тя взима някой, който е отвън. Що ме отвън, той автоматично става вън от съсловията също. Защото какво значение има от кое съсловие идва, ако той идва от друго място, особено от по-малко място. И темата за сблъсъка между градската култура и селската култура, а, това е а, така водеща, а, особено в Железния светилники, Естествено води до така, своите а, развития, или нека да кажем отъжение. Значи, а, човека на града среща човек от а, селото. Това са различни светове. Ето в момента това се случва масово по цял свят, смесването на кастите е пагубно. Естествено, нарушаването на закона е а, другата тема свързана с любовта, т.е. позволена любов и забранена любов. Любов. А, вън от брака и любов в брака. Значи любов в позволението, любов в забраната. И естествено тук имаме религиозна санкция. От една страна, ако щете, църквата. От другата страна имаме социалната санкция. Значи имаме родово-семейна санкция, но имаме и друга санкция на някаква общественост. Това не са само съседите, имаме някакъв градски съвет и имаме СНАВ, както и да се нарича това. Но мислете, любовта не може да бъде сама за себе си. А, любовта е санкционирана и, и тя винаги ще получава своята оценка. Нани, тя ще има одобрението или ще има неодобрението на околните. А, на човек му се иска да си живее сам любовта, но няма как да си живее сам любовта. Дори да е споделена. А, споделеност и несподеленост. Ето другата Диана. А, любовта възможна, невъзможна. Ето, много, много голяма тема. Шекспир, например. Най-известната може би Западна а, история, свързана с любовта. М невъзможната любов поради обществени обстоятелства. Не? Между другото, моментално отиваме при Ботев, и поне аз веднага сещам за, за Ботев, невъзможната любов заради опозицията, любов и революция. М любов и свобода. А, значи или ще се посветя на любовта, а, или ще се по на, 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 освобождението. И има нещо много, много, любопитно а, в тази катаклизмичност на Ботев. Особено. А, любовта за обикновения човек е най-висшето. Но за свръхчовека, бих казал, крайният човек, апокалиптичният човек, особено какъвто изглежда е герой на Ботев и самия автор. А, там любовта е базата. Там любовта е по-скоро обикновеното. И от другата страна е не необикновеното. Точно както обикновените материалните богатства и щастие всъщност са едва ли вредни. Те са, как да кажа, това санкционирано тук на пропадналия не само човека и народ. Онзи, който е изгубил идентичността си, онзи, който се е разделил от духа си, а, така не може да го прояви или пък не може да се върне към него. Много, много, много интересни са тези а, посоки, но очевидно много са наброи. Ако човек трябва да напише пет изречения, а, все пак ще трябва да избере подход, нали? Както и на мен ми се налагаше днес, а, все пак за какво ще говориш? А, не може да говориш безкрайно. Аз самия а, се занимавам с многотомници, свързани с любовта, особено по-висшите и аспекти. Многотомници, а, говоря за многотомници, а, в които всеки том е от стотици страници. Значи човек хиляди страници а, може да поглъща като литературно. В крайна сметка, какво ще кажеш за 20 или за 40 минути? А, или пък за пети изречения, както се налага на тези, които се вярват на изпит. А, така че, да, а, това са посоки отново а, в. В едно време, революционно време или военно време, любовта сякаш не може да бъде. Съдбата е там. Това го има и при Димов, има го и естествено на други места, но а, имам предвид в конспекта. Може да бъде открито, но а, чу, не е време за любов. Има време за любов, има и време, в което любовта е абсолютно неадекватна. И, съответно, човек трябва да направи своя избор. Или едното, или другото. Няма как и едното, и другото. Не? А, няма време за щастие. Няма време да се отсядаме. Няма време да правим богатство. Няма време да живеем като обикновени хора, защото времето е друго. Ако изберем това, ако аз избера обикновеното щастие, сигурността, не? долната част на пирамидата на масло, а, какво става всъщност? Аз, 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 аз признавам робството. И всъщност, какво правя? Аз се превръщам в поддръжник на обърнатия ред. Ако си спомняте, говорим за свят, или, да кажем, специалистите, социолози, литературоведи говорят за това. Имаме свят имаме обърнат свят. Свят на класически стойности и ценности и обърнат свят, този, който е на обратните ценности. И естествено, несвободна България е такъв свят на обърнати ценности. Нещо, разбира се, което можем да видим. И при Ботев, и после при Алеко Константинов, естествено във Вазов също. А, ако погледнем авторите на края на 20 век, пак ще установим, че але уж е свободна България, но пак нещо не е както трябва. И, и отново има едно утвърждаване на този а, свят, който е обърнат свят. И така, чувствителния, а, чувствителния герой, чувствителният ум. Чувствителното сърце. Няма как да се чувства добре в този свят. Много е интересно, любовта по някакъв начин е. е а, да. В лошия свят и в обикновения свят а, любовта е като някакъв портал, през който може да се измъкнеш. Буквално може да излезеш от сивата матрица а, и съответно матрицата на, на роботите, на лицемерите, на, на демагозите, както искат. Но. Да, това е решено по различен начин в различните автори. А, мисля си за това, а, човек, а, всеки от нас може да помисли, какво знае за любовта от родителите си и какво си мисли, че му е познато в едното е на практика от семейството си, от рода си, какво знам, а, ако щете като атмосфера, като отношения, какво имам като впечатление на отношенията между баща ми и майка ми, например, това е едното на другото, е в техните текстове, т.е. как те говорят за любовта, говорят ли изобщо? Или за любовта не се говори, особено пред децата, нали? А, ако щете, любовта осмислена ли е? Любовта философизирана ли е? Нали? Защото има хора, които живеят любовта, но това не означава, че я мислят. И също не означава, че я говорят. Нали? Това е някаква активност на художествено-творческата интелигенция. Това е това съответствие, е горната каста. Брамините, те могат да говорят за това. Естествено, в атеистичното общество, брамините кои са? Значи, може да са хората на изкуството, на литературата и представителите на академичните среди. Несъмнено, авторите на книги, писатели, поети. Те говорят за това. Но ако се върнем към собствения си живот, какви са моите родители? Ето аз съм а, така как да намерил себе си в а, няколко пласта а, семейна среда, която тълкува, коментира а, темите за любовта, но това са хора на изкуството, това са хора на литературата а, и хора, които политизират а, също някои от тях разговорите си много-много много много а, така, особена ми е ситуацията. Аз имам история на такъв тип говорене за всичко, включително отношенията между хората. А, и, съответно, отношенията може да е в рамките на една двойка, но и отношението човек-свят. Защото любовта може да бъде сведена до, до тема на двойката или феномен преживяване на двама души, но може да бъде и отношение между човека и света. А, човека и мирозданието. Човека и. И Твореца, ако щете, Твореца, малкият Творец в човека и Твореца на всичко, т.е. индивидуалната душа и Господ. Това също е, е линия, по която имаме да мислим. Сега, най-вероятно, така, доста, доста скрито, доста индиректно присъства в тези автори, в техните текстове, въпреки че завядал съм в Дебелянов така езотеричен пласт, който надали е случайен. Uh, тоест, вътрешно посветени и наясно с духовна и философия са били uh, немалка част от българските автори. Сега за другите вече не мога да говоря. Uh, Т.е. за тези, които са от така, последната част на 20 век. Но uh, за тези, uh, които бихме нарекли класиците ни, мисля, че uh, имат сериозна подготовка. И, или поне се усеща. Може да е бил такъв. М да кажа, духа на времето и дискурса, съответно начина по който се изразяват. любовта. Мислете за това. Какво знаете за любовта? Какво близките ви говорят за любовта? Какво ви е останало? Каква е културата, ако щете на говоренето за любовта? Откъде се формира вашата представа за любовта? А, това, което, примерно, си говорите с приятелския си кръг или с учениците си, колко е различно? От това, което познавате от семейството. Близко ли е, далечно ли е? Много интересно. Делничното и чудното е едно от нещата, за които мисля, чудото, нали, любовта по някакъв начин трансформира. Любовта е, а, пак ще използвам думата портал към света на, на чудеса. А, в християнството Бог Исус, който наричат, когато наричат също Бог любов, Той се занимава с чудеса. Неговите апостоли също. Там, където има такава любов, особено божествена и не човешка, а, любов става чудеса. Но интересно, че и в други традиции можем да намерим чудеса. А, там, където има безкрайно много състрадание, съчувствие, също а, става чудеса. А, мога да намеря проекция в това, на това в а, жертвого, жертвоготовността на героя и съответно героичния план. А, не, готовността да изгориш а, за каузата. Любов и кауза. Или любов към каузата. Тоест герой, особено днес четох писма на Ботев или части по-скоро от тях, но има нещо, ако ти милееш за рода си, ако милееш за народа си, в смисъл този по-големия род, ако милееш за свободата му, по-високо ниво на любов, нали? Тоест, ако говорим за егоистично, от една страна егоистичната любов, от другата страна е аутруистичната любов. Аутуристичната любов наистина също прави невъзможни неща. Тя постига невъзможни неща. А, и съответно а, ставаше дума за претопяване на богацата и на, на, на метали, които а, днес в едно от писмата, а, които могат да бъдат превърнати в оръжие. Много интересно, включително. Златото може да бъде превърнато в унищожително оръжие. А, този шива, шива момент, деструктивният момент в, в ботевото творчество и говорене е много, много интересен. И така, а, риториката на мира е, е риториката на, на подлостта и на съгласието. А, при него, например, и при а, така, сродни революционери, ако изобщо има нещо сродно с Ботев или някой сроден с него. Да а, и обратно, а, крайното говорене. А, разрушителното, убийственото говорене. Това е високо говорене. При ботефи има едно такова долу, в ниското и горе на високо. Например, както е на Балкана. И на върха, или близо до върховете, или под небето. Това високото и това ниското, естествено. Всичко нормално в ниското е всъщност отрицание на високото. И човек, който се стреми към това високо постоянно, той отрича пък ниското. И можем да говорим за взаимно се отричат. Нали? От едната страна е забравата, а от другата страна е припомнянето. В известен смисъл, когато човек е в любов, а, сякаш си спомня кой е. Но той си спомня една друга реалност, една нереалност, една чудесна реалност, можем да я наречем. И така, а, още веднъж, диядите, може би ви виждате в зелено, а, живот, смърт, близо далеч, близо далеч е много интересна тема, среща и раздяла. Среща и раздяла е класическа дихотомия. Тя е и в духовен аспект, или при религиозната а, форма, нека да кажем, при религиозното измерение на любовта също е много сериозна двойка. Среща раздяла, а Среща и раздяла особено при Дебелянов а, е, е важно да имаме да предвид. А, срещата... А, Срещата на духа и някакъв промежутък, ако говорим за време, място, обстоятелства, в някакъв кратък период а, и тялото и духа могат да се срещнат. Тоест, любовта може да се случи и в ум, тоест, умовете се срещат а, и се харесват, припознават се и душите, а, естествено, за Явров се сещаме, Телата също, но после телата се разделят. Много интересно. И, и всъщност, темата за раздялата. Особено на материално ниво, а, дава този елемент на нетленност и нематериалност и, и, и съответно темата за осветяването, която е, има и е буквално в, в думи в стихотворението на Дебелянов нали? по свята, прави любовта по свята, раздявата и невъзможността, които осветяват любовта, нали? някакси любовта излиза от това обикновено делнично измерение. А, тя няма да доведе до щастие, до семейно уют, нали? няма да доведе до, до някакво социално признание, разходки, а, примерно с децата в центъра на града. Н нещо друго се случва. И любовта, естествено, отново, като е противопоставена с смъртта. Смъртта, тежката участ, това, което и в индуизма, и в будизма, като религиозни системи е известно като съмсарично самсарично битие, т.е. битие на страдание. Ние се раждаме, това е страдание. Знаем, че и при траките има такива мотиви. А, стареем, боледуваме и съответно това е са страдания. А, независимо, дори преди смъртта всичко е страдание. Това в някакви философски традиции може да бъде открито и в религиозни системи, то големи, предхристиянски. Но да, а, любовта може да бъде такава, самсарична, любов на страдание, но тя може и да премине, да прекрачи отвъд това самсарично. И ето, има го. А, може, в Дебелянов го има. А, тя може да се превърне в нещо свято. При Боте, в този елемент на святата любов също, също, е там. И съответно любовта, която от една страна е, е обратното на живота, от другата страна е обратното на смъртта, много интересно. И в някакъв смисъл тя може да прекрачи и любов. и Т.е. може да прекрачи и живота и смърта. Може да стане по-голяма от тях. И най-вероятно тя вече е, но ти можеш да преживееш или лирически аз може да я изпита. Може да преживее като такава, която е отвъд пределите на, на всяка живота и смъртта са положени в нея, не обратното. На не. Ние си казваме а ето го живота, такъв е живота, ето нали, раждат се хора, растат, те правят... Uh, в някакъв момент някакви стъпки един към друг, откриват се, нани, изпитват любовно чувство, понякога това се превръща в физическа любов, в която води до продължение на рода и така нататък. Нани, размножение ха, и, и съответно продължение на рода, това е тема свързана с любовта, но има една друга любов, която е, е, е съвсем друга по, по мащаб uh, и съответно надминава, uh, надминава пределите на, на живота и, и съответно и на смъртта. Uh, истинското и фалшивото. А, ако щете играта, а, иллюзията също, това е тема, истинска фалшива, в този смисъл, истински хора, фалшиви хора, истински приятели, фалшиви приятели. А, това са неща, по които може да мисли всеки един от нас и да, в някакъв момент трябва да направи избор пак. А, мислих си за, за интерпретативната работа, интерпретативно съчинение, от едната страна не трябва да избереш, от другата страна е все. Да пишеш за собствените си възгледи по дадена тема не е по-лесно. Това, що предния път иска да... А, бях си приготвил да го кажа, но не успях. А, както и за природата, да, всъщност няма значение. Просто предния път беше за природата темата, но а, много е трудно. Значи ти трябва да можеш да коментираш а, и материалите, и да ги разбираш, а, да имаш Някаква визия за мирогледа на авторите. Трябва да имаш идея за теза, за подтези, да имаш аргументи и отвъд това да имаш и лично отношение и да предложиш личен подход и съотъкно личен прочит. А, иска се доста ноу-хау. Значи, а, не знам. Не, а, знам, че учениците, кандидат студентите също избират а, често Есе, защото им се струва, че това си е тяхното мнение. Те искат да изразят себе си, да кажат нещо, което им е близко, но това е измамно. Есето не е по-лесно. Есето всъщност е по-трудно. Изисква по-високо ниво на зрялост. Между другото, във връзка с изборите, така или иначе, идва и такава тема а, за изборите, но а, видях така един голям експерт в. А, така важна област на човешкия живот да казва, а всъщност, когато става въпрос за, за взимане на решение, а, ние пропускаме първата стъпка, а първата стъпка е да се образоваме. Значи, първо е образованието и после е правенето на избор. И съответно, когато избираме да пишем есета, мисля, че трябва много добре да сме се образовали, много пъти да сме минали през материала. И така, общо ето на базата на добрата ориентация, а, да дадем и някакво лично становище и да изберем пътя на, на личния прочит и индивидуалната история. Това никак не е лесно. Добре, ами налага ми се да се ориентирам към приключване. Ам, значи, а, освен социалната или индивидуалната любов, има и една друга, като бих нарекал ха, тя в някакъв смисъл е антисоциална, от друга страна е метасоциална, така съм си записал в бележките за подготовка социална и метасоциална. Значи има любов, която е положена в обществото, но има една любов, която е вън от обществото. И сякаш човек по някакъв начин я носи. И си мислих за тази посока има нещо, което те кара да чакаш този период на любовта. И, и това го има в тези автори, а, с които работим по конспекта. А, значи. Човека очаква, по някаква причина той очаква, че ще се случи това. И, и очаква социалното измерение, да, защото всички се сдвояват. По някаква линия и ти очакваш да се сдвоиш. Има в теб едно такова очакване. Вероятно, ако живееш в, в някакво друго общество, а, или в друга цивилизация, или на друга планета, може би нещата, ако си друг вейк, може би нещата ще стоят по друг начин. Но ние имаме безкрайно много отпечатъци на такъв тип сдвоена любов. От друга страна, или любов свързана с двояване, събиране, от друга страна има и нещо повече. И ти знаеш, че това не е нещо, което засяга двама души, а това е нещо, което засяга един. И това засяга теб. А, сякаш а, идва ми е метафората за пъпката а, на дадено растение и цвета, който се разтваря. А, сякаш а, темата за любовта ти помага да разцъфтиш. И като интелект, и като емоционалност, и като дух. И по някаква причина, по някаква линия, сякаш всички го знаем, не се стремим толкова много за да, ам, за да удовлетворим някакъв животински нагон. По-скоро се стремим към реализация на нещо а, любовно като явление, заради това, че очакваме да разцъфнем като душевност. А, колкото и да сме елементарни, колкото и да сме така, нецивилизовани и необразовани. Нещо в човека го кара да се стреми към това измерение. Пак съм аз, но обичащи аз. Знам, че това ще бъде нещо друго и знам, че не знам, по някакъв начин ще е нещо много по-силно, много по-голямо, много по-истинско, много по... Много по, много по каквито и прилагателно да използвам са, са уместни. Така че имаме да мислим за това. Аз самия имам открития и всеки път, в който говоря за това, Нови идеи, нови образи идват. Естествено, един-два въпроса получават отговорици, но идват още въпроси, още неща за изясняване, за описване и така. Но пък, може би, това е красотата. Нови спирали на осмислене на, на и, разбира се, на взаимност и на, на споделяне, както имаме в момента. Направете си своите, своите разработки, помислете го, разпишете го. Аз. Използвам понякога и графики, а, картографирам. Може би и на вас това ще ви донесе полза и този път, и по тази тема. И, а, крайна сметка, една от ползите на такъв тип работа е действително разгръщането на, на човешкия интелект и, разбира се, а, реализацията на този потенциал а, в индивидуален план. А, всички сме заредени, въпрос е. Каква част от него ще реализираме и несъмнено има такова нещо, което се нарича групова интригата с групов капацитет. И да, мисля, че големи са обещанията. Ако, ако направим тези усилия, особено някои души в една общност, а, този а, колективен или <съм> семейен капацитет, или както искате, а, общностен капацитет, той ще се разгърне и. А, Хм. Отново този момент любовта като, като средство за трансценденция и разбиране, разбира се любовното говорене или ха, любовния логос, но така оставам ви пак. Ще се радвам да, да имате споделения по темите и така продължаваме на съответните места. Продължаваме с тематичните кръгове и Поканете хората около вас а, да, да споделят свои мисли, свои впечатления, обогатете се и създайте мрежа на говорене, това е много важно. Мрежа на споделяне, мрежа на слушане, мрежа на говорене. А, толкова, толкова неща нови, а, ще се появяват стари също, ще осветяваме такива доскоро пропускани, а, кой знае, точки или отсечки, може би цели равнини ще се появят пред нас.